И здравейте хора, аз съм Бопат, до мен е Виталец и в момента съм в нашия хом. Ето, може да е кофти, но хома на Веско ни хареса и с това малко го направихме по тази ден. Ето тук е спално с двиканите. Тук не е Sugarcane фарма, но няма дропали, понеже вече са забранени. Тук ни е зомби фарма. Тук ще го правим ултката фарм. Енчантинг тейбълите. Тук са наковалните. Това е къщичка, където смашваме и репваме също. Дигаме реперта. Тук беше майнинг фарма, но понеже вече актуализираха версията и не може да се дига майнинг, просто цъкахме бутона и това се дърпахме. И дигате копак. Това тук ми е акробатик фарма, доста е висок. Тук ни е Sugarcane фарма и малко не са започнати. Отглеждаме как моркови и картофи тук. Те са там. Ако искате ще ви покажа. Тук са ни морковите, а по-нататък са ни картофи. Сега ще ви покажа и моя алчен рум, където седи малченето. После ще ви покажа нашия хом за пълки. Трябва се. Не съм че това да стигна. Ето тук ни е алчен рума. Както виждате, може да се дига много. Чисто се спомня с повече материали. Но са се изпразнили и трябва да ги изпълним. И тук малко декорация. Лутката и фармата. И това е в общи линии. Сега ще ви покажа след. Тук също така имаме място за допълнително. Стая, където си допълнително се държи. Полшинките, където няма място за пречистване, защото оня хом е пълен с полшинки. Тук всичко се плопи. Но явно ги изправи малко по палец. Протройки, пулки, локове, други хом. Имам още един хом с още локове. Някакви два причеста. Малко егове, златни блокове, така от джампа на Боинг. И това е. Горе-долу в общи линии. Но, може би вече ще ходим да подигаме малко арчери. Понякога ще ходя да видим арчери. Зи палец, лично на джъмп се качихме на една къща. И сега ще отидем до другия хом и да си взем лък. Това е малък, но... Това е първият хом, един от най-ранните. Както ни огриждаха. Тук е така, тук е спиралдин на слизане надолу. Тук ще върхим фон, тук беше малка имитация на майнинг фарм. Естествено не съм сам в къщата и е вече малко по-късничко. Тук е енчантинг рума, ендър честене, Beacon, Zombies, Dead Skeleton, 2 Blaze, 38 голи, 20 лега. Общи линии не го играят много скоро. Това. Но сега малко ще ходим и подигаме. Понеже не само аз имам всек ход там, а и ние става мястото,
Може би ще взема все. Така, това да ходим. Това е хитъра, който ми е труси. Сега тук, сега ще потегам, ето го излепа Алекс пак тук. Сега да потърсим хора, това няма хора, бе. На лапен да мисля. Ай на лапен да ходим. Сега ви Алекс ще се мята с лука. И аз както винаги ще му хелпвам. Но тук има хора. Ой, да. Че може и аз може след малко да скоча. Да. Така. Понеже ивентите са рандом, едва ли ще има днес. Не може да има, не знам този ден. Гол-гал не влизам. Пък не мисля да питам къде бойко скакам. Но най-вероятно едва ли ще има. И сега. Ето се врата малко хора. Не знам. Ти имаме една тук. Килото е сам. Кил е сам. Бън 21 не отбивким. Този мисля, че е нов. Да, и той е дизайн сам. Добре, това ми ли? Тук ще става меле. Аз ще си взема индийска. Да, добре. И после ще ходим на едно място ново, което го открихме с Випалец. Всеки може да се качи, не е толкова трудно и е достъпно за повечето хора, особено при нарезката е хубаво. Кой крак ми е пак по-шъл? Така. Не иска да си вземем приятели. Колко му аз на банка? В 400. Ти на... Добре, че не Робоя, ми Евовито ми каза, че са позволени повече от един ник. И затова Випалец наскоро играеше в друг ник. Но издаде бана, не знаем защо. Някакъв перманент ок. Но не знам, той не беше влизал в 2 седмици. Но няма да се обяснявам. Сега ще ви покажа къде искаш сам да намеря. Я кажи къде е къщата, човек. Къде е къщата? Де ти джъмпихме. И нали снайпвам, нали става меле все пак. Може така снайпвам. Песна нещо яко. Тук ли беше къщата? Колко? Тази ли беше или тази? Кой да ти знае? Тази. Спомням си, че бяха застрелили нагоре още. Не. Аз няма как да се качим. Тази ли беше? Тази ли беше? Малко неловко стана. Какво? Защото хората ни чакат, а не съм... Колко изпълнени къщи имаме храни. На дърво, на пулка тука, няма лицета да не сме мачка, значи да не съм предстъпен. Що не му видиш тръстите, които са много? Къде става пъс къща, бе? Те как ти да?
помня друго. Да, там тази. Сигурно нещо не един да нагоре. Каквото няма нагоре. Ето, ще хванем. И ще ви отворим. Финално да. Чува ли бе? О, бе. Да не го отнесеш. И като го отнеса, какво? Това ти един полък. Но за малко. Ангелбуската ми свърши, спуката тя. Нямам да ме направя. Се метна на пипи катарка. Сега, без това не ми се скачам. Това сериозно. Ама я съм един. Оп. Какво е? Не уморам ли? Бързина. Тя е блъска. Това си изпара редовно. Естробейшенка. Парка е милен. Така, тук спиката гълъвка. Фризирането на храната. Оставим лъка. И както виждате, тук е пълен. Пълно с лъкове. Тук е нервоплюски. Нишото основно е дарител, понеже често го смъкваме от високо. Слагаме сета. Тук може да си има пет. Нещо за херки. Аз няма скачам в много херки. Аре, малко се метни ти, ако искаш самата, аз има много jump award бонус. И малко от това да го пишат нов. Не знам, сега ще ходим да го видим. Ако има нов, ще го минем още в клипа. И палец. Чакай да си направим повишенките. Ние ще маренка, няма смисъл да се пасвам с някакви по-сериозни повишенки. Смисъл не ми време. Чувай. Чувай го е тука. Чувай тука. Сега повечето аранки ще изявят да. Кой ти пише едно педно? В момента бранда ма ми пише едно педно. Сега се метаме да пише. Едва ли стане така. Ено ние там. Ох! Ето съм стъпи аз един. И ми спърлих си списката, това стане. Излез навън. Така. Как се тръгва? Легларам. Какво правиш? Лева. Защото съм опал. Не съм филаура, дори да си мисли това. Просто имам много плод. Добре. Давай, бе. Ето. Давай, чак не виждам. Как ще му как лагва? Долагва много е. То сме тръсва. Кой ти тръгне? То е кризето. Кризите ни тръгне. Опа. Това е сега. Аз да ударя на който ми тръсва. Брекса. Дай, бой. Ой, гете ги. Ото, Мра. Може да не. Дед бой сигурно ще искам. Делям. Да. Ето, кризите. Атка. Ендър сложи да е. Като този. Да. Кафе, кафе минима биде. Те бил на минимум. Ще му направи Да, му енеми, аз ще му дам райли. Как се казва? Какво имаш си в гръб, бе? Пренето. Как, кой нещо? Пренето. Какво е крейзи? Крейзи, да. Енеми. Какво крейзи? Ама не има Мали мучи. Ото има и хитъра. То си хитъра. Бой, масна. Умра. Дръж го е. Умираш. Чай да не ви държи. Умра. Не, за това ще взема една питка. Умра, един. Шивата добра.
Къде си? Обикалки ли си? Взимайте, аз съм какво. Кой ми иска обърна? Аз съм е. Някой иска бе. Моето газ. Някой иска някой. Бюрам, добре. Колко пет. Пак ще ги ретнем. Едната е протройка, другата е продвойка, което е протройка. Добре, че оставам с някой често. То не е какво, то е моето, то ме ляска километри. Чакай, къде? Добре. Един лет на пчелба. Когато, примерно, се напиете и няма такова бързо потване, дано да не сложите време, но пишете мастек на едно, когато не сте в комбат, може мигновено да пишете там. И после с мало, естествено, си излизате това. Може да е малко кракване, но наистина е хубаво, защото примерно когато падам... Не ми тук бе. Когато падам... Много мани бе, сега съм на клипи, той се тъпи тези теми. Да се ги вземе. Добре хора, клипа няма да го карам да се проточва толкова много. Ако искате ще ви покажа колко съм добър и орнамент. Не съм схудони. Това е дедбоя. Сега ще ви дръпнем на този приятел меча. Нищо сме с 1000 и нещо орнамент. Но поне 476 не е малко. Да начин се гръб. Но другото много яко като садват, когато им гръбнеш лега докато го ядат. И добре хора, това ще е от нас, защото не искаме клипа да се проточваме. До скоро!